Здравейте, уважаеми зрители! Нямаме от половин година, ама его е, жив съм. Тук съм с моята приятелка, жена от Мохарем! Започва снима! Избереме най-красивите футболисти, нали ги разбираш? Разбираш ли от красиви хора? Да. Що е с мене, разбира се, че разбира. Сега започваме. Най-красивият драфт. Първо да изберем и системата. Системата ще се избера сам. Ето я системата! 4-3-1-2! Избирай сега. Най-красивите футболисти. Роналдо. Роналдо избираме. 9-5. Номер 1, нали? Голема. Следващия. Сега. Кой от тия е красив? Първия ли бе? Да. А това най-не му играе, бе. Оня дай с усмивката, бе. Виж как се усмихнал, бе. А, хайде избираме го това. Ще избере най-слабите. Ти ще ми избереш най-слабите. Ти не разбираш от хубави хора. Хайде жена от Мохарем. Кой избира? Сега? Последния, Ерик Ламела. Добре. Следващия избирам. Ето го приближи напред, ако такова, защото има някой по-далече. Да го видиш от по-близко. Дала жена от Мохарем? Бернардески. Да. Избираме Бернардески. Зализане. Това е убав. Крава го лиза. Ха-ха-ха! Виж и аз какъв съм. Давай сега. Втория? Да. Най-слабия? Еми, нищо е. Е, добре. Нали покъв стай и издам, аз не ги знам. Е, да, виж като кукличка. О, миличкият, той като кукличка, сутърче. Като момиченце е малко. Давай следващия. Сега, кой е нашия човек? Добре, избирам, виж то, втори. Той, въпреки че е такъв от другите, добре. Симпатяга? Мосачо избрахме. Сега следващия е наш футболист. Тук са вратари. Рули. Да. Избрахме и Рули. Хайде сега следващите футболисти. Имаме още много да избираме с тези футболисти. Ще те отекча. Кой сега от тея? Между другото, той третия приближи се малко, защото той ми е важен футболист. Ако е хубав, го избери. Ако не е, не. За него ли? Да. Нека ще ти подсказвам. Ако си е, аз това ти подсказвам, че момчето е симпатяга. Вложива е маса пари в тази усмивка. Фасети, масети. Сега кой да изберем? Последния. Да, това е Рикардо Куарешма. Ще го избереш ли този, който си мисля аз? Не бе, човек бе. Какво му е на азар? Кажи ми какво му е на азар. Тук малко верно се е захилил като такова сено се... Е, не го. Не е така. Айде, не. Е, харесва ли ти? По-хубав ли от Куаро? Става, Куаров е възрастен. Става, става. Да, помоща. Става, айде, бил. Мюлер? Мюлер. Томас Мюлер. Немската машина. Добре, избрахме Томас Мюлер. Айде, жена, махаре. Неймар! Неймар! А? Еба ти пича, нали? Yes. Ще ги разцепиме с Неймар. Айде, Верче, още. Футболисти имаме да избираме. Между другото, тук... Ибрахимович. То не че е хубав, ама. По-силно говори, моля ти се. Кво сега? Нали не е хубав? Е, що не е хубав, що го избираш? Между другото, 2005-та така са твой избор. Трябва избереш между 2005. Да. Това Дибала... Дибала, да. Дибала, да. Тук не го видиш, ама момчето е симпатия, да? Симпатяга, избрахме го. Ибрахимович, добре, ама не е красавец. Тук знам кой ще избереш. Рули ли избра? Да. Е, как ще той ще е красив? Е, това обявен за един от най-грозните футболисти в света. Иначе го уважавам, респект. Бих избрал и Карди тук. Ти не разбираш. Избирай си сам това. Давай, давай, няма да избирам сам. А не, регламентът ти избираш футболисти. Сега кой? Кой избираме сега? Четвъртия? Да. Кевин Де Бройне? Третия. Третия. Добре. Третия, третия. Щом казваш Горецка беше този. Сега. Тук никой не ме кефи, често казва. Ама той е четвъртия. Четвъртия. Мислиш, избереш първия между другото. Още трима. А, човек, ако не го избереш са, те фърнам през прозореца. Точно така! Браво, избра. Серхио Рамос. Ма нали знаеш как изглежда преди? Знам. Съм прекрасен, прекрасен! Има коренна промяна. Парите правят чудеса. Само аз се родих красив, без пари. Как съм се родил от помощта ми, тъй голяма. Объркало са всички, тако какава по мама. Четвъртия? Ариас, това
знам да ти кажа честно. Ама що ме кажа, четвъртия. И сега време за последни, после избираш треньора и сме готови с тебе. И трябва да пробваме. Тук ние не готи. Та не, най-така. Крив мой носа. Нищо, ще бъде с крив нос. Ще играе с кривия нос. Добре. Първи, защото се усмихнал. Да, най-симпатичен. Еми добре. Това е отбора, братко. Браво на тебе. Дай една целувка тук. Дай една целувка на твой мъж. Араби. Ти жена в мой харем. Аз има няколко жени. Не само теб. Има пет. Айде сега започва матч. Почва реди и състав. И почва да играе. Не може да се оттеглиш. Защо? След малко. Съставът е нареден. Не може да направим по-добро кемистри. Моята жена не избра добро кемистри. Моя жена от мой харем. Сега започва да играе. Дай една целувка и изчезвай. Изчезвай в любовната квартира. Квартира. Време е за първият опонент. Играеме срещу българи, мисля. Сега ще ни разцепи. Охо! Вижте какъв отбор. Майко, майко! Айде, пускай този матч. Директно от Дубай Арена включваме нашия състав срещу отбора на Ес Чоко. Да видим какво ще направим в тази битка. Начало на срещата! Айде, червените дяволи, давайте! Да видим дали нещо ще се случи. Благополучно за нашия отбор! Сега възможно си пропуск! Дали ще можем да вкараме тук? Айде бе, Роналдо бе! Айде бе, Роналдо бе! Браво, браво! Айде да вкарай му 1-0 за нашите! Още четвъртата минута! Не сме я забравили, не сме я забравили! 1-0 за нашите! Женат му харем, тука ли? Тука е! Радва ли са? Аха! 1-0 за отбора на Дубай! Това отбор на Дубай? Обединени арабски емирства, сега ще ни го вкарат сигурно 1-1 на майка ми. 1-1. Ей, за какво се радва? What the fuck? Айде, Роналдо! Айде, Роналдо! Пропуск! Дали имаше намеса на вратара? Да. Спасяване на Давид Дахея. Какво спасяване в 23-та минута на мача? Сега, ъгъл фудър! Възможно за контратака на нашия опонент няма да направи. Не му дам. Дай на Роналдо! Дай на Роналдо! Дай на Роналдо! Айде, въртявам целият татов и ще го трепам. Ще го трепам. Абе, то нашия как ги намира, бе? Спирай го, бе! И Рули спасява за 67-ми път в срещата. 300 минута. Ъгъл фудър. Не я вкарвай. Гредата ли се намесва тука? Какво се случва? Не мога да разбера. Не мога да разбера какво се случва. Пак грешка и сега контратака на нашия опонент. Ще го спираме ли? Ще го спреме ли поне един път? Не, разбира се. За пореден път не мога. Спреме Салах. Минава Рамос като на парад. И отново го минава и тук гърба на некои от нашите. Спират. Какво се случва? Не мога да разбера. Спасяване! Спирай ги, бе. Мама им мръсна. Това не е за нашия опонент. Ще потрошим къщата. Е, гледай, пак му давахме 3-1. Ми няма да стане, тук. Значи ще... Гледай, кога я подавах тази топка, кога я... Той я не иска да даде. Ще получа удар. 4-1 за нашия опонент. Просто това вече е срам. Срам я е взим. Леле, майко. Гледай, и той ме блъска, ме бута, ме ръга, ме отлево, отдесно, и аз не мога нищо да направя.
Ама и много ми ги минава лесно, бе. Много аз не мога така, бе. Търчат му играчите яко и гледай, се му се набива в него. Все топката е в него. Това дуспа ли е са? Това е дуспа. Е, не е сериозно. Ай, мани и тия шапки прости тук и очила, фърля и всичко. Е, да му се не види, бе. Дуспа, каква е тази дуспа са? Дуспа има. Пет на един за тоя играч. Не знам за кого даваха дуспа. Ще му вкарам ли бе, бате? Пет на два. Ти и една да дой при мене, бе. Не да паднем е достойно, искам. Ама не мога да се случи това. Той тича и минава през нашите като на парад. Глед, глед! Как да успра? Спасяване на неговия вратар в скоби овчар. Айде бе, братле! Айде да Роналдо, айде 5 на 3, де! Пореден пропуск, вече трети или четвърти в последните 10 минути. Трети или четвърти пропуск правим. Его е! Попитвам. Дахея има 9 спасявания. Моя има 4. Пак ли няма да вкараме? 5 на 3. 73-та минута. До само още да го вода даже. Да съм го обърнал отдавна. Ако влизаха. Ама с Неймар играта малко жигна. Не е като с Мюлер. Седемнайсти минути на разположение на нашите и два гола в пасив. Пускаме утра атакинг. Стига да не засича толкова и защитата да му афанеме. Два гола може и да вкараме, обаче ни разминава много лесно. Много лесно ни разминава пропуск. Айде, Роналдо! Айде, 5 на 4, греда! О, защо? Матча за нас може би сега ще приключи и приключва. 6 на 3, 86-та минута, изпуснахме 5-6 гола. Това е положението. В началото много зле, викам, тука ще ме изложат, голем срам. Опитах се после, ало пропуски, пропуски, пропуски и его е, бият ми. Роналдиви играч на мача, 5 удара, 16 гола. Значи пребихаме отбой. Аз и съм слаб, не знам какво е слабото, 16 удара имам, той има 18, аз имам само пропуски. Как ти идея? Файнал епизода. Продължаваме да снимаме, да се излагаме тук, да ви гледате простите. Чайте да видим тук пакетчета, макетчета, да дадете лайк, да дадете камбанката, ги гледате тя загуби тук, да ми се смеете и те така. Айде да видим дали се падне нещо. Естествено, че няма борт. Нищо не се падна. Айде, приятели, бегам да си играем, да се учим да играем. Че нищо не става от мен. Айде, глупак, махи се.